Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. днес съм тук не само с Никола Кереков, а с още един гост. Никола, днес а, темата, която ще обсъждаме е Тема, която вече сме говорили за нея, но той че да влезем в малко по повече дълбочина. Не еднократно и то не е съвсем случайно. А, темата ни на деня, Барбар са всички останали неща от факта, че бавно се превръщаме в а, някаква отнова поредната руска губерния до а, всякакви глобални катаклизми и военни конфликти и всичко останало. А, поредното нещо, за което трябва да се страхуваме, и то вече се страхуваме от десетилетия май, но темата все по-става. Глобалното затопляне? Не, не, за друго говорим, Никола. Окисляването на не, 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 Изчезването, на видовете? Не, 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 и това, не, какво? и Никола. Да. Да. всъщност е дълбоко, дълбоко, в теб и както се оказа Никола, нещо, което споделихме преди седмица или две, а, включително и в твоите тести си. говориме за моите, конкретно Със сигурност конкретно и в твоите, да. А, никой, никой, не е предпазен от Да, това беше това. Една, една, от най-шокиращите новини, за които сме докладвали Мисъл, в интересна да, истината. Да. в тести си. Ами, да. в смисъл, когато откриха микропластмаса в ни и в атеросклеротичните плаки на кръвоносните ни съдове. Дори тогава не се жегнах. Колкото. колкото обаче това... вече посегнеш ли на семените семейните бижута. Вече е съвсем друга тема. Абсолютно. Никола, ряд, рядък случай, в който а, двамата с теб ще сме дилетантите в този разговор. Огромно удоволствие ми доставя. Да дилетант. да, При нас и с нас е Наско Костаменов. Не, е, е, експерт, експерт, е, експерт е, по всякакви теми химически. Е, на истинска и, легенда. И проче, да, на истинска легенда. Искаш някакво по-формално да ти представя, да ти направим Веднаско Или кажи, не, къде преподаваш? Аз, аз преподавам химия на малки и големи. И до някъде я разбирам. А, а темата, за която ще говорим, разбираш ли или ще... А... Той не е много сигурен, това е. А, Та, нали, аз още не съм чул. само за микропластмасите, дето нали, <къкък> отива човек в а, <къкък> магазина и си купува риба и те му я подават и така и той... апликчи. Апликчето. Да. вече е вътре. По принцип е така. О, О, Никола, и това, че... това сочат и последните изследвания между другото, Петко, някои от mm. които вече се позовахме на тях при предишния път, който май беше съвсем скоро, когато говорихме за пластмасови отпадъци. А, ново изследване, мисля, че беше на а, Кралската академия на науките. Установи, че в обикновените пластмасови бутилки, в които съхраняваме водата си, обикновените няма значение коя, на коя марка, където и да фанете, а, Ако. Тя бъде анализирана с изключително чувствителните уреди на учените. Те установяват, че средно има по около 250 хиляди микропластмасови частички вътре в нея. А, не, като, не като част от самата опаковка, като плуващи плуващи, вътре плуващи... във водата. Супер, твърде малки, и за то, да ги видим. Това в много случаи не е от самата бутилка в момента, а просто в водата. Която е събирана, са били там поначало. И това всъщност такива снимки, нали, като видиме, в, в синия пластмасова бутилка, се взима вода, и вътре има зелени, червени, частиците, те очевидно, не са, са бутилка. Не са от тази бутилка, са влезли в бутилката, заедно с вода. Виж как. Тук... Виж, как а... се защитават химиците обаче? Директно оправда хората, които са произвели бутилката, едка О, не, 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 те също хими... имат проблем, защото все пак тази бутилка, колкото и да си искаме да. хубаво е да преисползваме, само че има образия има. Има увелачини. Това води до деградация на пластмасата и съответно деля на частички. Примерно преди няколко месеца бях в, в Варна, в, в Банови институт. Там винаги бъркам дали е кинография или кинология. Океанология. Океанология, окей. И всъщност. Да взимаме случайна вода и вътре гледаме ширения, малки пластмаски. Също с микропластмаса, нали, всяко парченце пластмаса по-малко от 1 мм. Тоест, да сме в, -в, -в микрото. Но не системата май не е точно за микропластмасите, обаче. Точно така, защото за микропластмасите си говорихме миналия път, когато си говорихме за гигантските пластмасови острови М -м -м. и джири или аз не знам как трябва да се превежда точно на български, местата в Големите световни океани, където морските течения се комбинират по правилния начин, че да концентрират пластмасата, която идва от най-различни източници там. Нали? Говорили сме си вече за това, за този епизод. Ако някой го е пропуснал, специално ще му сложим линк към този а, епизод, за да си го навакса, защото е важно. Това също е важен аспект от замърсяването с пластмаса. И това, за което включително си говорихме и на темата ни на събитието антропоцен, какво ще остане от нас след mm -hmm. като умрем, дали ще бъде един тънък слой от пластмаса. Това ще... Или няма да бъде слой от пластмаса. Или по дебел слой от пластмаса. Да. Това няма значение, но се оказва, че всъщност тези микрочастички, петко, не са ни единственият проблем. <същи> Защото тези частички изглежда, имат необичайната способност да събират и много други вещества, които се използват, например, при производство на пластмаси, като, например, пластификатори, които правят бутилката еластична, но не само, и други вещества. И някои от тях, Петко, носят много култово наименование. Те се наричат ПИФАС. ПИФАС. Говоря ли ти нещо? Не. А това е отвратителен Uh, отвратителна аббревиатура, за която ще оставим някой истински химик, който може да я оцени да ни разкаже, но по-известни са те след останалата част от населението с, -с нива uh, на познания по темата като нашите или по-низки. Mm -hmm. uh, за тези хора, за нас, те са известни като Forever Chemicals, англиски, химикали. вечните химикали. Сега, една от причините, тази тема никога да не съм я е покващал преди това в подкастите, не е защото тя е отскоро. Тази тема е от давна. Причината да няма подхващам е точно липсата ми на разбиране по темата. От друга страна, темата е зарадена с много емоции, защото самата дума а, за винаги вечно, вечност е нещо, което хората, макар да използваме в ежедневието си така доста лекомислено, то винаги буди нещо доста специално в, в нашия мозък. Самата дума вечност. Това mm -hmm, е нещо, mm -hmm. което няма просто да те надживее теб, ще надживее всички поколения. И всъщност тези химикали, това им е най-неприятното, че по всичко личи, че ние сме ги направили те са жертва на собствения си успех. Ние сме ги направили по-здрави, отколкото трябва и фактически в момента няма нищо или поне много трудно те могат да бъдат разградени по естествен начин, така че тези вещества, с които природата никога не се е срещала, защото няма биологична форма, която да произвежда такива вещества, те с течение на времето ще стават все повече и ще се натрупват в околната среда. Това е някакъв тип кошмар, още поредният такъв mm -hmm. кошмар, от серия други неприятни ефекти, които се натрупват от нашата човешка дейност, но темата е много интересна и сложна и изискваше специалистите. за това. А... Нека да си поговорим тогава да. малко за естеството им. Всъщност това, защо не природата не е запозната много с пафас, защото фъто на пафас седи за флор. А, полифлорирани алкохолни субстанции. Това е, означава абревиатурата. И всъщност това представляват едни дълги вериги, въглеводородни. Ама т. това т. е флор. Флор, нали? Защото някои хора, силно, което ни слушат в момента на сушалки в транспорта, са чули хлор. Флор Ф. Това, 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 беше за това беше, беше разликата. Един беше малко по-неприятен елемент флора от водата. Е Най-лекият от халогенните газове, ако не броим водорода, ама водорода все пак няма същите свойства, най-реактивоспособният елемент на планетата и съответно прави много здрави връзки с много неща. Хъм. Намира се в природата, под формата най-вече на калциев флорид. Либо и банята под формата на паста за зъби. Точно така. Същност, той флор се нарича заради флуато, което означава така от латински, защото този флорид се използва е използвал за добавка към роди, за да ги направи по-лесно топими mm -hmm. и текливи. Но, в крайна сметка, а, този флор а, е вързан за една въглеводородна верига. И въглеводородна верига означава. Също започваме като въглеводородна, после сме заменили водорода с флор. Т.е. имаме въглеродчета, вързани едно с друго в права верига. Те са между три, най-малкия представител, и много най-големия представител, и са въглерод, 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 въглерод. Повечето тия въглероди и всички останали им връзки са флор. Тоест, вместо да имаме а, въгле водород, имаме въгле-флорород. Фурород ми харесва. Добре, Дали, супер. А... Ма това пак е някакъв полимер. Да, може да го сравняваме с полимерите, които са плазма. Можем, да, но не това е, не, това е важната част. Всъщност, okay. нека да се върнем малко по-назад. В началото на миналия век започват хората криволяво да използват повече рефрижерации, повече да охлаждат неща, да ползват хладилници. Uh -huh. Само, че веществата, които са се ползвали за течност, която да излича топлината, са били не много приятни. Като тетрахлорометан, който е малко отровен, като амоняк, който в такива концентрации е отровен, и всякакви такива неприятни неща. Затова са започнали да търсят, да търсят други работи. И какво, 28 ма година се появява фреонът? Mm -hmm. Първият най-простичък въглерод-флорно съединение, което може да се използва за такива неща. Същност, най-простия. Фреон има един въглероден атом, два флорни, два хлорни, токс. Mm -hmm. И какви свойства има? Лесно можем да го накараме да закипи, лесно можем да го свием обратно в течност, идеален за хладилници. И историята продължава с 38 година, когато един човек на име Рой Плънкет иска да, да си прави някакви такива флоропроизводни. Uh -huh. За да се правят флоропроизводни, се е използвало тетрафлороетан. И той има, това е газ, 4 флора, 2 водорода, 2 въглерода. Има си бутилка човека с такъв газ. Има флор, така че малко корозивно, така че не гледа директно какво има в бутилката, няма как. Мери масата. Масата преди, масата след и налягане, което има. Uh -huh. Обаче налягането спада, т.е. няма газ, пък масата остава. Тоест, веществото е вътре. И сега, нали, имаме една бутилка, в която имаме много корозивно отровно вещество, което на всичкото отгоре на светлина гърми. И той не знае какво се е случило вътре в тази бутилка. Какво прави, за да разбере какво е имало в бутилката? Еми, аз не бих я е пробил, ама той сигурно е пробил. <към> О, той е взел една ножовка и просто е срязал на две. Супер. Okay. И вътре, обаче, нали, живявай да разкаже, и вътре е намерил много интересно бяло вещество, прахообразно, което, ако си го сложим по ръцете, е по-мазно се усеща от талк. Aha. Много хлъзгави стават ръцете. Okay. В крайна сметка това вещество а, го знаем под формата нали, най-популярната марка от това вещество, Те е тефлон. А! Ето нещо, така, че... нещо познато се появи. И всъщност това е полимер наистина истина. Това е а, Перфлоро полиетилен. Okay. И всъщност нали, 38- е началото на малки проблеми в Европа, които стават огромни проблеми в Европа. И в крайна сметка и САЩ се намесва в тия проблеми. И понеже Тефлона вече е флориран, той има много флор, не, не взаимодейства много химически с неща, се оказва идеалното нещо за оплътнение на, на тръбите, по, по които тече хексафлоро, а, урановия хексафлорид, т.е. веществото, което се използва за направата на обогатен уран. Mm -hmm. И това е всъщност първата употреба в проект Манхатън. Първата употреба на тефлона е точно за изолация на, за оплътняване на тръби. Същност, mm. абсолютно същата употреба, за която майстор, ако ви влезе в къщата да ви оправи чешмата, ще използва тефлонова лента. Mm -hmm. Това е първата употреба и, и до сега си оставя една от най-популярните употреби на тефлона. След това вече започват да се, да се използва за покрития незалепващи, тефлонови тигани не сме чували, бяха популярни при известно време в момента, може би забелязвате, че вече не са. Защото факт е, че тези вещества са много химически устойчиви и много термално устойчиви. Най-здравата единична ковалентна връзка е връзката между флор и въглерод. Та от всички в периодичната система, които са ни известни. Да, всяка двойка елементи, които могат да правят единична връзка, тая е най-здравата ковалентна. Обаче в а, тези флоропроизводни имаме връзка въглерод въглерод. Тя не е толкова здрава, т.е. тя мога да се къса. Mm -hmm. И при над 400 градуса тефлонът всъщност се къса на по-малки парчета. И вече не е тефлон. И вече не е. Обаче тия малки парчета, ние като скъсаме въглерода винаги иска да има 4 връзки. Тоест, ние имаме два въглерода, които имат по една връзка с друг въглерод, по две връзки с флор, и една между двата. Късаме. Какво става тук? Трябва нещо да е вързано там. Тоест mm -hmm. получавам радикал. Радикалите са вещества, които имат изключително огромна реактивоспособност. Желание да се свържат с. Тъй. Абсолютно да. Освен това, тия флорове, дете са вързани за въглерода, дърпат допълнително електрони. Тоест той става необичайния екстра-нагъла въглероден радикал, а екстра-нагъла въглероден радикал на зоб и медикаменти. Окей, okay, добре. Което, което прави нещата изключително неприятни, и затова постепенно започвате да виждате, че вече не се използват тефлонови тигани. Въпросът е, че ние сега си говорим за малко по-различни неща. И тефлона е. Той спада към тези форевър да. химикали, нали така? Да, само, че той не е толкова опасен. Първо имаме. Ще си останем в нишовите употреби. А, uh, но е твърдо вещество. Е... Извинявай, искам да прекъсна, тъй като не направихме дефиниция на Forever. Като казваме Forever, наистина ли имаме преди, че се завинаги? Или no. защото ти каза, че има една граница от 400 градуса, примерно, при която почват no. да се случват неща. Коя е горната граница, при която почва някакъв, някаква форма на разпад на... На Еми, то в крайна сметка, нали, всяка органика може да изгорим. Така. Ама не, обичайно в природата не се стига до В природата кида... нямаме 400 градуса. И така mm -hmm. от нищото, нали? Колкото и да ни е жега лятото на 400 е, градуса. И, и вра... времето не компенсира, не, че не компенсира. Да, всъщност не... най-популярните, нали, тези а, алкохолните, за 112 години има промяна в тях, само че сега ще си кажем каква е промяната okay. и що не е. Не е окей, тази промяна за нас. Нали, няма, няма бактерия, която да, да може да скъса връзка въглерод-въглерод, когато въглеродите са връзани само с флорове. Mm -hmm. Просто не, няма причина. Това не е било никога храна в, в природата, че да има бактерия, която да го хапва това. Плюс това, тази връзка, нали, енергията, която се изисква за, за късането, и не е енергия, която по някакъв метаболитен път това парче молекул може да я добие обратно на, на бактерията. Mm -hmm, Тоест, нямаме mm -hmm. някаква ниша, в която да се шмугнат бактерии и да почнат да хапват а, флоросъединения. А, Освен и... цяло насочено унищожение от хора, da, по друг няма начин, какво няма това това да го да Но за унищожението също, също малко ще си кажем, защото тук има за, за унищожението на пластмаса и рециклирането има някакви мисконцепции, дето мисля, че е удачно да си споделим. Но в крайна сметка тефлона Дядото на всичките тия, но с него знаем да работим. А, просто спираме да го славяме в тигани, ползваме го за, за чешми, <към> ползваме го за а, лагери, всичко ни е наред. Mm -hmm. okay. Обаче, а, от тогава насетне, все нали, пак са минали 80 години плюс. Така че, ние имаме други. И всъщност, най-важните най са ни. А, тези, които са права въглеводородна верига, която завършва с два въглеродни атома, които не са закрепени за флор. Първият, от които терминалния е алкохолен, т.е. има ОХ гроб към него. И останалият скелет е права въглеродна верига, която има само флорове. Това се наричат перфлоро алкохоли и по-конкретно перфлоро алкохол съединения. Теломер означава нещо в края. Да. А, биолозите знаят. Окей. Okay. Да. И всъщност те, са, те имат много употреби. Защото а, първо можем да окислим тази част и да направим на киселинка. Тогава ще имаме а, една органична киселина в единия край и цяла дълга верига, която е не много полярна, защото тя има връзки с, само с фор, т.е. няма къде да, да имаме полюс. Mm -hmm. И получаваме така наречения <coughs> сърфактант или на български повърхностно активно вещество. Ако я направим натриева сол или амониева сол, имаме перфектен, а, перфектен сърфактант, перфектно такова вещество, което може да се закрепи в водата, така че да направи така наречения мицел. Т.е. опашките застават една срещу друга, а пък главите са към водата. И се получава един слой, който може да е на повърхността на течност или да обгради мъзнинка или да направи нещо друго. Освен това, ние, когато ги имаме още под формата на алкохол, можем да ги закрепим за някакъв полимер. Примерно някакъв полимер, който е акрилонитрил, примерно, или нещо, на което стърчат а, киселинни остатъци. Можем да направим естер и да получим вещество, което е напълно нереагиращо с вода. Тотално не мокрещо, сега ако е достатъчно дълга веригата. Ако направим с къса верига, ще имаме пък такава, дето въобще не се мокри от мъзнини. Ако направим бленд с влакна, дето имат едното и другото, получаваме материал, дето не се мокри ни от вода, ни от масло. Което прави... Да, да, тук звучи всичко като едно голямо забавление за да, вас химиците, да ви по направим. Ама да, с... какви такива, са приложенията? Такива, да. такива материали се използват а, за какво ли не? Покрития, а, покривни конструкции, дрехи, ако щеш. Mm -hmm. Тоест, а, туристически дрехи, а освен... Водоустойчиви, а... Да. Ос, освен това, водоустойчиви, които издържат и на висока температура, т.е. някои пожарникарски облекла. Mm -hmm. Като стана въпрос за пожарникари, естествено, тия сърфактанти се използват масово в а, много специфичен тип пожарогасене. Mm -hmm нали, по летищата, ако има пожар, той е заради разлят керосин. Тоест имаме гул, обичайно огромно петно от запалима течност, която гори отгоре. Е, това не се гаси лесно. Това, ако му леем вода, тя просто, понеже е по-плътна от керосина, ще отида отдолу и петното ще продължи да си гори, просто ще е на повече места. <сък> а не можем, ако е на, на открито или в голям хамбар не можем просто да сипваме въглероден диоксид, защото колко въглероден диоксид ни трябва за да задуши такъв пламък. И тук идват серфантатните пожарникарски пени, които всъщност най- най-действащите такива са точно съдържащи фас. Mm -hmm. Защото те, те покриват петното охлаждат го с помощта на това, че масата им нали, поглъща някаква топлина и не допускат кислород, който да разгаря пламък. Mm. Обаче, тук идва да си кажем що са ни опасни. Окей, okay, казахме, казахме за какво се ползват, но що са опасни? Да, трябва ли да ни е страх? Трябва ли да ни е страх? Най-вероятно да, а, защото първо, съдържайки и флор а, са отровни и най-вероятно канцерогени. Второ, а, нали, тези, които Нали, казахме, всъщност как ги делим, ние трябва по някакъв начин да обявим колко въглеродни атома имат, Те има колко са тези съединения? Еми, над 12 000 според някои данни, над 14 000 според други. Уха! Така ги делим. Нали, виждаме колко въглерода имат флор, виждаме колко въглерода нямат флор и казваме това число към това число. Тоест най-популярните са ни 6 към 2, 8 към 2, 10 към 2, такива. А, като това, нали, може да завършва на алкохол, да завършва на киселинка. Киятет, да завършват на киселинка, са интересни, защото а, 6 към 2, 8 към 2 и 10 към 2, флорокиселините, а, имат, а, имат интересно действие в, в, в организма. Те, всъщност, а, имат ендокринно действие. По-конкретно, те, те имат естрогенно действие. Така, те са от групата на така наречените естроген... Естроген, дисрупторс и така нататък. Точно така. Тоест, а, нали, имаше един а, съ, съден, съден за конспиратор, симпатия, където казваш, че слагат химикали в водата, които превръщат джабите в. А. Така, всъщност такова нещо няма, но, но тези точно конкретните mm -hmm. а, имат естрогенно действие в организма. Така че, близо до до фабрики, които произвеждат такива неща, постоянно има, има съдения по въпрос. Защото може да, да имаме нарушения в развитието на, на хората, особено ако предпубертетно са изложени на такива. Можем да имаме а, при, при бременност а, нарушения в развитието на плода. Но и някакви не особено симпатични <към> действия на това. А тези съединения, те са във водата, във въздуха, в почвата, в храната, в смисъл. Еми, да, как стигат нали, до нас? Малките, малките молекули на нали, тия 6 към 2, 8 към 2, 10 към 2 са летливи течности. Тоест, те, те лесно си тръгват от там, където са били създадени. Защото в крайна сметка. Самичат. Да, да, не се. За да ги хванем на мястото, на което са създадени, поне ли сега пак говорим за молекули, които не се омокрят, които не, не, не взаимодействат с вода, то ние всъщност трябва да мислим за, за нещо, което е достатъчно малко, че да ги спре. Тоест някакви електростатични нанофилтри. Тоест филтри, които имат толкова малки дупчици, че не е размера на дупката вече е важен, а електростатичното взаимодействие между тия кавитации и молекулата. Което вече са съвсем други ефекти много по и много по-сложни и много по-скъпи неща за правене. И в крайна сметка те могат да попаднат във вода. В някои американски градове беше открито, че практически всички водоисточници имат такива вещества. А, интересното е, че тези, дето са алкохолните, не съвсем като нищо да не ги яде. И какво казахме? Нали, примерно, имаме. А, 8 към 2 алкохола. Изпуснате, еми някакви отсетно кисели бактерии могат да папнат малко и да го направят на 8 към 2 киселината, дето де беше естроген. Оха! Искаш да кажеш, че с течение на времето тези съединения еми... само се натрупват. Да. И могат да се окислят. На алкохолите могат да се окислят до киселините. Киселините казахме, че имат по-изразено по биоактивно действие т.е. бактериите в случая не ни правят услуга, напротив. Абсолютно да. Те активират Зад... още по-силните негативни ефекти на тези същества. <виштата>. Той <същ> ще така правят. Еми трябва да си помен антибиотици в морето тук. Еми разбира се, ние, ли, в... въдуваем, а, чак, ние, това, чак, ние вече го правим. Ние вече го правим. вече го правим. Но сега, на нин, как, как се чистят тия работи и що Темите за чистене на микропластмаси и на. Микропласт, маски, Чакай, на... мога може... ли да спра? Преди да почнем да чистим, какви са ефектите всъщност върху, върху, върху човешкото, човешкото тяло да, и как да. тия съединения е... се съединяват с Еми, нашите си. Нали, нали, големия ни проблем е, че понеже, са... понеже не реагират така, че да бъдат унищожени, се акумулират. Mm -hmm. нали, неща, които нямат метаполитен път за унищожението и не са водорастворими, много често се биоакумулират. Т.е. те се натрупват в органи и тъкани. А, натрупвайки се в органи и тъкани, те започват все пак някои от а, веществата в клетките започват да взаимодействат с тях по някакъв начин. Нали? Дали ще е комплексно образуване. Все пак имаме флор. Флора може да прави водородни връзки. Така че имаме, имаме някои, някои ефекти. Нали, Тоя а, естрогенен ефект, например. Mm -hmm. Тоест, все едно имаме завишени нива на естроген. Ама те не са, ние не произвеждаме естрогена. Просто някаква молекула, която се натрупва в тялото, има същия ефект. Mm -hmm. И, и естрогена. Точно така. И това са, това са опасни неща, защото едно, една промяна в хормоналния баланс на човек mm -hmm. води до, до, до много всичко, различни да. състояния. Mm -hmm. По-леките от които са кожни проблеми, по-тежките от които са смърт. Така е, че, hmm. нали, на голям спектър е нещата, които могат да ни се случат, нали, на, на, на такива на такива неща. А ти каза, че те са самите вещества, че са канцерогенни. Това значи ли, че увеличава се риск от ракови заболявания, повечето, включително? Повечето вещества, които се би акумулират в тялото, в крайна сметка са канцерогени, М. защото все пак дори и да са напълно инертни, те са, те са външна маса, те са, те да. нещо, което не е в организма, т.е. организма най-малкото може да ги капсулова по някакъв начин. В момента, в който тръгнем да направим съединително тъкна на места, дето не трябва да правим съединително тъкна, имаме шанс за, за повече грешки там. Да, да. Абсолютно. Тук можем даже да цитираме някакви данни, които са интересни. Един доклад на CDC, а, американския регулатор, а, твърди, че при техни изследвания те са установили в кръвта на 96% от американците се засичат такива вещества в кръвта им. Другите а, четири са на ранчо в Монтана. Ами, някъде някъде да, да. достатъчно далеч от тях или просто а, нивата са били под нивата на детекция mm. на текста, който са използвали. А, също така те се свързват с, както споменахме, една, един от най-основните здравословни проблеми са свързани с ендокринните им ефекти, но също те се свързват с а, ниско тегло на бебета при раждане, с някои родилни дефекти, разстройства на имунната система, бъбречна недостатъчност и различни видове рак. Като тук трябва да сме абсолютно коректни, говориме за връзка. Хм. Все още не е напълно ясен механизма по който това се случва, съответно тези ефекти не са потвърдени на 100% че се дължат изцяло и само на това, тъй като тези не е хора през живота си са изложени не само на това, а на много други ефекти, които могат да имат, да имат подобни проявления. Но, примерно, миналата година един особен, едно особено изследване показва, че ако ракови клетки в инвитро условия бъдат изложени на такива вещества, всъщност те стават много по агресивни и много по склонни да метастазират, хм. което е и по подвижни в тялото. По-подвижни в тялото, по-склонни да прескачат бариери в тялото и, съответно, всички знаят какво причиняват. Е Каква е разликата къде, между обикновен за... рак и вече метастазиращ да. рак, който в повечето случаи е почти налечим. В крайна сметка, ние имаме вече редица свидетелства, че тези вещества може да са опасни. За сметка на това, обаче, а, изследванията им са все още в а, тяхното начало, докато употребата им се стартирала, както казахме, 40-те години на миналия век. И от тогава тези вещества, както разбрахме, и от нас код се натрупват не само в околната среда, ами и в собствените ни организми. Тоест, ние по принцип знаеш, че колкото по-дълго си изложен на потенциално вредно вещество, толкова повече ще ти, то ще ти нанесе. Съответно, ние потенциално сме изложени на все по-големи количества от тези вещества. Те се натрупват в околната среда. <съпълзвава> Малко възможност имаме <съплзвава> И да ги филтрираме, и да ги отстраняваме, когато вече са замърсили някакъв район. Така че това всичко говори, че сме доста прецакани. Иначе да, казваме... и то не е само ние. Щом има такова въздействие върху нас, то всичко, що е прокариот нали, или алкариот, е, има въздействие и върху него. Си реч, всичко живо на планетата. Mm -hmm. Mm -hmm. Общо взето бива докоснато от това. Абсолютно. Но както споменахме, те са жертва на собствения си успех. Тези вещества mm. са направени с цел, след като ние сме разбрали свойствата на първите такива вещества, оттам на след, химиците са започнали да се забавляват в са в едно невероятно приключение, направяйки тези 11 000 разнообразни видове такива вещества с най-различни свойства. И а, тези свойства, поради които те са вечни, са именно същата, заради които ние ги използваме. Заради това са ни ценни. Да. Те са ни много полезни, защото искаме това покритие, което имаме върху якетата, които си купим за а, няколко стотин лева, да продължи да бъде върху якетата и така, че да можем да зарещаем това яке и на своите внуци. Но най-често -че... най не се случва така. Те биват отстранени, попадат в околната среда, оттам попадат в екосистемата, от екосистемата попадат и в нас. Сега, а, това е също интересен въпрос, който мога така да го адресирам. А, какъв е ефектът? Защото ние тук говорим доста егоистично за нас хората. Какво ще ни стане на нас хората? Е, да бе, ама тия вещества, те не са само за нас, те са и в околната среда. Ми то, нали, Петко спекулира, че, че в крайна сметка всичко, дето е от теокариот нагоре, най-вероятно има същите ефекти. Нали? За бозайниците няма, няма, причина да смятаме, че за бозайниците се случва нещо друго, което не се случва за нас. Нали? Ние в аз сме намирали в, в <гъм> делфини, например. <гъм> а, така че нали, очакваме каквото, Каквато вреда носят на нас, такава вреда да носят и на други, на други животни. Освен това, Една голяма част от животните на планетата имат по-малка маса от средния човек, което означава, че ефекта очакваме да е още по-голям. -по Защото... Са... Концентрациите ще са... Да, нали, знаем, че, че дозата прави отровата. Тоест... За, за някакви... По-малки животни, всъщност това е по-отровно. Което означава, че ние можем да дизруптираме цели хранителни вериги. В крайна сметка, ако избием популацията на мишки ще започнем да имаме сръх популация на котки. На някои видове насекоми, например. Което вече би довело до много разлики. Така и не, че ние сме дизруптори на хранителни вериги, правейки агрокултура. Но това е... При агрокултурата поне знаем на кое място очакваме дизрупцията, докато тук. Където отнесат подпочвените води тия вещества, което е малко по... Малко по-трудно за, за преценка и трудно за планиране. Аз искам и да направим връзката с началото на разговора, защото там почнахме с едни микропластмаси mm -hmm. и такива неща. Обаче а, не се вижда пряката връзка между двете теми, mm -hmm. а тя е доста по-да го кажем, непосредствена. Не е нещо, което ти прави впечатление веднага. И това е факта, че всъщност голяма част от пластмасите, които ползваме в ежедневието си, имат особените свойства да отбускват водата. Не те затова са направени. Самите пластмаси са направени с тази цел, за да могат по-лесно да се измиват и така нататък. Но, много често а, именно тази особена способност, това особено свойство на пластмасите са хидрофобни и факта, че те се начупват и се превръщат на миниатюрни парченца, които колективно имат много по-голяма площ Отколкото изходните mm -hmm. продукти, от които те са произлезли, а може да доведе до това, че при среща с тези пифаз, те да се отложат повърхността на тези миниатюрни частички. Носители. И те се превръщат автоматично на... в техни носители. И не просто носители, превръщат се в локални точки на висока концентрация на такива вещества. Mm -hmm. И тъй като ние сме хората, които произвеждаме пластмасите, ползваме пластмасите, пластмасите са най-често именно около нас. И ние всъщност неизбежно, поемайки пластмаса по всякакъв начин, с храна, вода, въздух и така нататък, ние поемаме такива частици, които са високо концентрирани на тези а, вещества, за които дори още не сме сигурни, че сме наясно с всички негативни ефекти при тях. Иначе едно изследване е показало наскоро, а, при което са тествани няколко Стотин биологични вида, че само при биологичните видове на Антарктида не се установяват пифас за сега. Но пък в снега на Антарктида имаме микропластмаса, така че. А рано или късно. И това ще стане. Е само покрай брежието или в най-действените райони на Антарктика също вече. Имаме. Ако действан е такъв, дето не е, няма следа от а, ан антропогенни неща, значи няма дествени. Да. Добре, а ние си го, говорихме, си споменахме няколко места и примери за това къде се имплементират тези съединени фоновата лента, тиганите, тези пусти, якета и раници, за които 10 пъти споменахме, сега никой вече Те не си е Супер. Yeah. Супер са, разбира се, смисъл, качествата са им безспорни. А може ли ни кажеш, още няколко примера, в които ежедневно се срещаме с източници на такива ПИФАС. Говориме си, ако не работиме в завод на 3 m или на Дюпон, къде около нас се срещаме с такива и кои са най-опасните ежедневни неща, които можем да се? Често, често съдържа. Зъбния конец. Е Всичко ми отнехте. <laughs> Всичко. Всяка... Тук надписа трябва да е друг надежда. Еми, тук всяка... еми все пак конец са... Нали, той какво е полимерна, полимерна, тънка полимерна лента, която трябва много лесно да мина между зъбите, без да ни чегърта излишно mm -hmm. и да, да, избутва механически някаква храна. Тоест, ако имаме полимер, дето е много хлъзгав, като флориран полимер, то той е идеален за, за тая да. нужда, не е ли? Естествено, зъбите ни са доста твърди, така че зъбния конец е като бонус е източник на микропластмаса, защото тръки се в зъбите. Всъщност, ние абразираме миниатюрни пластмасови частици в, директно в устата си. А много често и се разкърваваме и идеално се да, разкърваваме. Да защото топа с четката предполагаме по-зле положението. А четката е правена да, да посреща абразивния ръб, но тя а, доста често е някакви неща, като полетилен, mm -hmm. който. Всъщност полиетилена, като класическа пластмаса, която познаваме, всъщност ако няма твърде много пластификатори, плотове лъчение става на достатъчно малки парчета, така че има данни, че ако, ако е достатъчно миниатюрен, всъщност можем да го преизползваме. Ма mm -hmm. това е пак дълъг процес. И тук идва идеята какво правим с тях и как ги чистим, mm -hmm. защото... Сигурно, Киреков, като, като любител на законите, а, <сък> би могъл да ни каже какво, какво е в Европейския съюз по, по въпроса и какво е в САЩ. Ами, аз за Европейския съюз всъщност не знам точно какво е. доколкото знам, сме по-рестриктивни. Абсолютно от, винаги от сме. В Европейския съюз всичко, що е химикали, е по-рестриктивно, изключая нещата, които правят в Калифорния. Защото в, в, в щатите, обичайно, понеже там имат големи химически фабрики и много лобизъм по въпроса, обичайно са малко по-спокойни от към закони. Освен в Калифорния, където всички а, всички хипита. Където бегли, бегли инвитро изследвания, дори само да загатнат рак, веднага трябва да се сложи лепенка, това причинява рак. Което води до някакви куриози, примерно чаша за пиене детска чаша за пиене, на която има етикет този продукт е доказан в Калифорния. Този продукт може да причинява рак в Калифорния. В Калифорния е конкретно. Но, но Европейския съюз е стриктен в, в повечето работи. Нали? Едно от, а, имаме огромно бюрокращина тук, имаме огромен апарат, който има само писарушки, които пишат закони и понякога са страни, например, как каква точно да е формата на зърната закуска с главнички, но което между другото беше, беше точка на фараж за Брексит. Той го беше цитирал от това те, е, възглавничките. Ма... Айде бе, кой ти регулира? Па това са глупости е, това сега. Това беше тяха да забранява забраняват то... Забраня, то... Бе, да. не, работа, не, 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 е регулация, да правя, не е регулация пълно. само че във всичките всичките на Европейския да, Класификатори имаш има на някакви неща и дефиниции, атрибуции и ала но, но относно химическата индустрия, поне това е хубаво според мен, е добре такава стрикност. Всъщност още от преди 10-15 години има, има вече идея за, за спиране на неща. Всъщност някои от тези всъщност 8 към 2 и, и 9 към 2 киселините, трябва да спрат да, да бъдат произвеждани нови неща с тях в Европейски съюз от 2025 година. Ага. Тоест има, има... Работи се по въпрос. Обаче Хубаво, ние сме в европейски съюз, голям пазар, много хора, но не сме единствените в света, които ги произвеждат. САЩ произвежда, Азия произвежда. Така че ние хубаво ще ги спрем тука, ама Китайкът продължи да ги произвежда. В каква Те пак ще идват през океана да. световния. Така че в крайна сметка нали, за това имаме неща като монореалските протоколи, идеята са за общо спиране на неща, за, М -м. за целосветно спиране. Нали, помниме в началото на разговор говорихме за, за фреон 12, т.е. един въглерод, два флора, два хлора, а, който всъщност това е може би единствения път, Единственият положителен пример на това света да е спрял да произвежда нещо. Защото в раунд 12 практически вече не се произвежда и практически вече не се ползва. Това е озоновата дупка. Да. Както ти казваш, най-големият дипломатически успех на планетата: Един от най един. безловния бензин е друг да. Да. и друг така. И в крайна сметка, ние се нуждаем от още един такъв успех, за да се за да спрат тя. Химикари, защото в крайна сметка, ако си говорим за това, какво можем да направим, за да, за да ги няма, е да спрем отмък днеска да ги произвеждаме. Как биха се променили тогава свойствата на някакви ежедневни неща? Да, да, може би ги замениме. Това е, това е супер интересен въпрос. Ако, ако цъкнем някое... С нещо по-безобидно обаче. <laughs> ако, ако напишем в Google score а, нали, а, в пас а, Единствените статии, които ни излизат последните две години, са с какво да ги заменим. Mm -hmm. И всъщност ние имаме неща, с които мога да ги заменим, неща, които дори сме ги ползвали повече време. А Можем да ги заменим, ако става въпрос... А, нали въпрос е, искаме ли... Комбо употребата на нещо, дето спира и мазнини, и вода. Или всъщност не ни е важно винаги да спираме и двете. Защото ако не ни е важно винаги, имаме материали достатъчно добри, които спират или едното или другото. Нали, примерно, ако ще спираме вода, ако искаме непромокаемо яке, ние просто взимаме едно памучно яке и една пита пчелен восък от близкия пчелин и почваме да търкаме с шуара и получаваме яке, което те е абсолютно водно непромокаемо. Ник никакви микропластмаси няма да има в цялата история. Защото памука, Малко, Пъмуки, восък, нали? Колко е? Да. Освен това, пясък, инертния силициев диоксид, ние го използваме от над 30 години под наночастичкова форма, за да правим хидрофобни, хидрофобни неща. Същност, едно депозиране, ако ще правим, а, примерно, а, някакви плочки за за на, на, къщи искаме да са хидрофобни. И просто депозираме наночастици от силициев диоксид. Ник, никакъв проблем не е. Те като са керамика, така или е, иначе, могат да, да адхизират добре, могат да се слепват добре за частиците. Така че това е нещо, което мога да правим. Това е нещо, което ние правим. Всъщност спрелове, които съдържат силициев диоксид като наночастици и в момента се продават в туристическите магазини за импрегниране на дрехи. Mm -hmm. спрееве, които съдържат восък, се продават за импрегниране на дрехи. Само тия утрът хайтек яко, ние сме най-големите туристи има, имат форопроизводните. Имат, турист. Естествено, изключително специализирана екипировка за, за много трудни изкачвания, например. Вероятно още известно време ще продължи да, да ги имат тия работи, дори и при настоящото. А, веене на вятъра в законодателството в Европейския съюз. Тимаргиторите, ти спомена няколко по-важни да. случаи. нали? Пожарникари, специална екипировка, специални да, за... пени, Тия неща. Да, да За, пожар... за, пожар... за пожар... Да. пожарникарите е малко, малко особено, защото това наистина е много добра пяна за гасене на пожари. Mm. И тя наистина спасява животи, обаче повишава риска от тракт. Тия пожарникари наимоверно много и в първите години на употреба се е пускала за щяло и не щяло. Нали, в момента. Uh, повечето доктрини пожарни са, са да се използва само при по-големи разливи. Um, пък други по класически методи да се ползват при по-малки, защото примерно 80-те години фурор, халетата, просто пълна всичко с А, um, То даже е в Умира и трудно имаше сцена, където, където има много такава пиана. А, да, това си го спомням. Да. А, така, в две. Да. Фазия. Не бе, ти па е сега ще кажеш брусо или са, е че ми, е да го е лепно, айде, айде, айде. Бе, не, не, че Само не е да разговор. кажа, че тази пиана, за разлика от всички други приложения на Пифас, на тези вечни химикали, съдържа няколко хиляди пъти по-висока концентрация на тези Пифас, отколкото всички други приложения. Освен това при нея е забавно, защото нали... Примерно, ако се щупи плочка, изхвърляме, ако се скъси, ако го изхвърляме, ако сме готови с пяната, взимаме с водата и измиваме. Добре, как чистим? Как чистим, любимото ми? Как чистим замърсители? Не чистим замърсители. А, нали, нали, Оставаме си го мръсно. В, крайна сметка, чистене на тежки метали, на, на пластмаси и на всичко. И на детски стаи никой не иска да прави. Но, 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 не, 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 то, то въпрос е друг, въпросът е друг, защото, абе а, нали има как да очистим щото не цапаме. Превенцията е най-добрият начин да не е замърсено нещо с, с, с някакво вещество. Нали, филтри в а, във всички изходни води на всички фабрики, които произвеждат такива работи е единствения начин наистина да се справим с това. Защото хубаво имаме го, в, откриваме го в някаква вода и какво? Взимаме йоннообменна на смола. Те имат добър ефект за, за, взимането на тия. И какво получаваме? Окей, в тази вода точно конкретната го няма това вещество, но сега имаме голямо количество килограми, тонове, мегатонове Буца. от йоннообменна на смола заредена с това вещество, където то е концентрирано. Какво правиме? Ес с ракета и в космоса, мисля, че очевидно нали, или нали, защото, няко, някоя дълбока що, тупка в сидир, ням, не знам. Нали, ако, ако имаме парите за това, мога да изчистим веднага океана и водата и от микропластмаси и от Може, Можем, имаме, имаме, чак сега, защото нали, ние го казваме. разбирам, че го казваш като риторическо нали, девайс в, в случая, или реално имаме технологично решение, което може да се скалира, стига да се вземе само, и да се изчисти. Са, само пари и волят е единственото, което ни, ни, липсва. А, това е супер, добре. Въпросът е, okay. че после какво правим с всички тия неща, как ги съберем и ги има вече концентриране кой ги работи тия неща, като са концентрирани? и е, са... не е ли същия проблем с ядрения отпадък? Или това не мога да закопаме? Това ли е проблема? Това, на, като го намираме в подпочваната вода, може би не е много хитро е, да да, то е ясно, че трябва да закопаме в нещо, което... То преминава ли през всичко това нещо? Или... А, Смисля, ако го сложим в един контейнер от лово... Благодаря, благодаря ти, Петко, за този въпрос. Последни изследвания от тази година сочат, че пифас минават и през кожата. И през кожата. Страхотно. Не, не, а, навинка, да, да, заравяме неща в ловни уловни сркофази, не е модерно от Римската империя на а... Добре, хубаво. Не знаех, че Древен е, е, в своите... Древен египет в златни. Е, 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 виждаш е и как върви но, но е, Да, а, а, нали, в момента в който имаме достатъчно, достатъчно воля по въпроса, можем да чистим. Проблема става какво правим. Трябва да ги унищожим по някакъв начин. Тоест или да ги извличаме от нещото, което сме използвали, за да ги извлечем и да ги рециклираме по някакъв начин. Или директно да ги извличаме и рециклираме. Примерно а, някои метални най частици са много добри в адсорбцията на фаз, защото комплексо образуват с флор. Нали, примерно Uh, някои железни наночастици са, са много идеални за случая. Обаче имаме тиня от железни наночастици с концентрирано на това, какво правим. защото uh, да го изгорим, не е оферта. Ще излезе а, uh, флороводород, други mm. вещества, които са много корозивни. Аз се надявах, че можем да го изгорим наистина. Горенето на, на флор съдържащи неща води до получаването на полетливи флор съдържащи неща. Защото все пак да? не, и не, ги диша, не, не, забравяме, че флора всъщност е по-електроотрицателна от кислорода. Тоест, Аз не съм са... го забрал това. В смисъл... <laughs> нещата съдържащи флор флорни изгарят до оксиди, изгарят до флориди. Ох. Oh. Така че флора е, флора е особен. А, Добре, и, и, пак питам. Смисъл не може дори да се депонира на място, което не, крайна, да е покрито сметка, с нещо, което... Ако, ако имаме, ако имаме, имаме някаква доктрина световна да се справим с тези, събирането и депонирането им е първата стъпка, докато намериме някакъв истински економически изгоден начин за рециклирането им. Не, мамка му се, извинявам се, се па трябва да е економически изгоден, на кое е не изгоден, не правиме нищо. Зай, Говорейки си за економическата се изгода, бългам. аз само да надградя над Темата, тъй като няколко пъти се спомена, че в крайна сметка голяма част от решението на този проблем е в ръцете на регулаторите, mm -hmm. които трябва да се намесят в този момент и да въведат някакви ограничения. Такива вече има, но те са, да кажем. Или от съвсем скоро, или по-отдавнашните имат по-скоро статута на препоръки. Mm -hmm. И сега държавата САЩ, за която вече споменахме, където тези вещества са измислени, но те се произвеждат далеч не само там, много навсякъде. Но, но битката с тези съединения е много дълга и вече. От години. Някои хора се борят с индустрията в лицето на най-големите химически концерни в света, като например 3M и DuPont, които са си партньори в много отношения. От десетилетия, пример за такъв човек е Робърт Билът, който от 25 години води дела непрестанни с фирмата 3M, като всичко при него започва с един конкретен случай. Той е адвокат mm -hmm. и попада на някакъв случай, при който фермери а, се оплакват, че кравите им умрели, след като пили вода от река Охайо. И тъй като малко по-нагоре от река Охайо има голям производствен цех на 3M, нещата били сравнително Uh, ясни. ясни, кое, откъде идва. И, съответно, той оттам започва цялата му битка. 25 години той продължава борбата си, като uh, положителните резултати от тези битки в съдебните зали, зали. <къкък> с, започват да се виждат едва сега, като това, което са били склонни да извършат от индустрията е да отстъпят с една миша крачка, ако мога така <кък> да кажа. Те са казали, окей, Признаваме си, че две от тези съединения, едно от се казва PFOA, даже не знам какво е. е това е точно 8 към 2 кисерината. Mm. А другото е PFOS. Та, те са си признали, че тези две съединения, окей, okay, вредни са. Те са си признали, защото данните натрупани за тези две съединения са били абсолютно неоспорими. Mm -hmm. И те не са можели да направят нищо по въпрос. Казват, окей, okay, спираме. Няма да ги правиме. 3M са казали от uh, 2,300. Обещаваме вече в нищо, няма да ги влагаме. А то дори и сега не е спряно. А ми, ми, ми ми напомняме, да даме, нека напомним, uh. че са 14 000 тези съединения. Същност, да, да, индустрията да, да, да. това, което ще направи, е, че ще си го премести от единия в другия джоб, mm -hmm. като просто замени тези две забранени съединения или. От тази година има още 9 такива съединения, които са забранени. Ще ги замени с други. И тук е много голям проблемът, който разкрива а, разследващата журналистика, въпросният а, адвокат, за който си говорихме. Той разкрива нещо повече в това цялото нещо, нещо, което гледаме да избягваме да говорим в нашите а, предавания, но това са дълбока конспирация, която е до голяма степен провокирана от, от економическите интереси. Ако ти имаш някаква. Икономически, ако имаш някакъв химически процес, който си го индустриализирал, и той е съставен от няколко стъпки. Стъпка, едно, две, три, и така нататък, момента в който някой ти каже, абе, тук в тази стъпка не мога да го вкарваш така нещата, mm -hmm. трябва да си промениш радикално метода на производство, за да не вреди. Е това им е много скъпо на тях. Да. Промяната на индустрията на това ниво е чудовищно скъпо. И всъщност тези разследвания са показали, че компаниите. Са знаели за вредите на тези вещества много преди това. Например, през 90-те 90 години разсекретени документи, които са разсекретени в процеса на тези дела, те са били длъжни да предоставят част от тези документи. И в последствие разследващите хора са се запознали с тях. Те показват, че още през 90-те години компанията 3M работи върху установяването на безопасните нива на пифос в. Кръвта да, на хората. Значит, да. Аз, освен това, са следили а, какви, как, как се натрупват те в кръвта на работниците, а, за да се опитат да ги предпазят, най-вече за да избегнат М -м. допълнителни дела и така нататък. Така че, ние не можем да разчитаме на индустрията се саморегулира. Но нали... ме когато, когато всяка на наша научна тема прерасне в така фундаментална критика на капитализма. Просто И... е топ. В крайна тока... сметка, нали, нали не е о, не е тровят ни. <сък> а, просто тук става въпрос за, за огромна економическа машина, която е завъртяла колелата. И на всичкото отгоре парите от това завъртане, могат да купуват лобизъм. Да. И всъщност ние тук не сме, слагат химикали във водата, които обръщат жабите. Ние тук сме, има огромен економически бехемот, който ще му струва твърде много да, да промени. Тоест, да. ние трябва нали, да има първо обществен натиск към, към правещите закони, след това натиск от тия правят закони, на тия дето изпълняват mm. тия закони. И трябва да има, освен пръчки и морков, според мен. Трябва да има някакъв стимул за тези компании да го направят. Да. И той да е добър стимул. Да е някакъв тип. А, а, да го кажем, компаниите, които го направят първи, да имат някакви дадечни да, облегчения, да, пак нещо. Пак да, им, пак да им платиме, да, за да, да правят ами, това. Ама това, а, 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 а... това вече се случва в щатите. Пайден да, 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 е, е. обяви, е, докато още беше президент, обяви кампания, според която отделя 10 милиарда за ремедиация на зони, в които са изпускани огромни количества от тези вещества. Най-често... Публични пари, а не на трием Това пари. са публични пари и тук а, всички а, хора, които са запознати с този случай, може да си представиш как са реагирани на това цялото да, нещо. Да. Не стига, че плащаме с а, здравето и живота си, ами сега ще трябва да ни извадат и от джоба пари, за да почистят лукука, който те са нали направили. В това е от една от тия теми, дето ако, ако те питат след нея какво ще направиш, ако имаш машина на времето, Нормално е да кажеш, ми ще отидеш прибия Лео Бакелан преди да открие бакелит. да. Ами, хубаво, момчета. Добре, имате ли някакви, последни съждения, нещо, което имате да споделяте по, тази тема? Защото да, оплашихме се. А, решение също, като гледам, бе уши има, май, няма. в крайна сметка, нещо, което ние можем да правим не за да променим света, поне за да да знаем, че не сме част от проблема mm. е да избягваме пластмасата в ежедневието си. Да, тако, просто като... е, това ти е економическа инициатива, нали смисъл, просто трябва да вземаме нали, като консуматори съответните решения. Нали тия неща, съответно ще спадне и прелаване. Другото е, че учените не спят и науката не спи. Всъщност това е реален проблем, над който са се фокусирали доста умни глави mm. и в момента се търсят решения на тези неща нон-стоп. Хора като наката и <laughs> смисъл хора, които да, да, работят да, да. химици, физици, биолози и така нататък, непрекъснато търсят решения. И то, а, крайна сметка, ако търсим решение, рано или късно то ще се намери. Това, което той каза, няколко пъти го спомена, в момента не можем да ги изчистваме лесно от местата, където те са замърсени. Например, през тези си военни бази и така нататък. Да, там да. е ужас, защото там с тези пияни, за които говорихме, а, са си правили учения всяка седмица. Да, да. Като са ги щедро ръсили преди да разберат за какво става дума. Но, но отново, за да цитирам, нака има достатъчно воля и пари. Н не само, но точно така, но ето вече имаме зараждат се, започват да се говори за някакви решения, които може би имат някаква стоеност. Например, облъчване с а, високо. Енергетични лъчения, например, високо енергетични а, светлинни лъчения, но също така и представи си до къде са стигнали учените. С ускорители на частици. А. Което очевидно не е много економически не се, изгодно. Не се скалира добре. Това, не е. се скалира много добре това нещо, но представи mm -hmm. си, че ускорителя в вземе в свърши нещо полезно. <ръкъв> да Ти се работи. Нали, то проблема с тях е, че те са начин по който ги изгаряме. И то не е проблема това, ние можем да ги изгорим. Проблема е, че всъщност ние нещо, което трябва да направим, нещо, което всъщност се работи всичките тия методи, работят с идеята да ги изгорим до нещо, което наподобява първичните, първичните молекули, от които са направени. И да можем да ги рециклираме. Тоест, е. ние да ги върнем обратно в употреба. В, mm. Това винаги е бил най-добрият подход. Да разсъждаваме, гледайки отпадъка не като нещо, от което трябва да се отървем, а нещо, което трябва да превърнем в ресурс. Mm -hmm. Да. Тоест, ние. за това не трябва очевидно, енергия. Да, очевидно, да този флор можем да го впрегнем в някаква абсолютно. полезна работа. Например, пастите за зъби, той е абсолютно полезен. Той М -м -м. не е толкова вреден, даже изобщо не е вреден, напротив, той подобрява здравината на на, емайла на искара, зъбите И след това правя неорганични флорни съединения, те би могло да, да стане. Просто не е тривиално. Защото ние за да ги изгорим, ни трябва много висока енергия. Да нали. 400 градуса, това почва да се разпада. Някой ня... говори супер критично водно окисление, това какво е? Хъх, а... Ще свърши работа? Няма свърши. Не, така в момента. Не, не, в момента. Скъпичко е. Първо, че е скъпо, второ, продуктите, които получаваме, нали... пак не са безопасни. Н нали, това е. Ние можем да ги изгорим и в момента. Uh -huh. Можем да използваме лазери, мога да използваме лове, мога да използваме ускорители. Какво правим с продукта? Това ни е, това ни е въпрос. В момента в който имаме Хващам го във водата със това вещество. Това вещество отделям другото и ги изчиствам. Mm -hmm. Флорното съединение го изгарям до нещо, което мога да преизползвам. Да, вече, сме готови. Аз това цялото нещо си го представям в интерес на истината, в рамките на една фабрика, като част от една поточна линия. Абсолютно би трябвало да е. От едната страна ти влизат, ти произвеждаш някакви продукти, от тях се отделят тези вещества. Ти ги отделяш, нали, спираш ги с някакви филтри, тези филтри се третират. А, така. Преработват се до някакво полезно съединение, което се влага в някакъв друг артикул, който ти директно може да Точно използваш. Точно това вече би го направило економически устойчиво mm -hmm. и би го направило наистина решение. Защото в момента имаме няколко парчета. Имаме как ги спираме. Имаме как ги изимаме от водата. Имаме някаква дисонанс между спирането и взимането от водата. Имаме как ги разграждаме. Тоест имаме също звено между това да ги събираме и да ги разграждаме. Mm -hmm. И имаме какво правим с по-малки молекули, което пак имаме липсващо звено между това да ги изгорим и да използваме по-малките молекули. В момента, в който напълним тия липсващите, за сме готови. Както винаги ни липсва голямата картинка. В смисъл <сълт> как да свържем парчетата от нея. Нали? Точно може да си го представим, че, че имаме лявата, дясната страна и малко в средата. Ох, <сълт> ох. <сълт> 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 oh, oh. Но, но важното е, че сме идентифицирали проблема и всъщност това, което се наблюдава през последните години е по-скоро положително. Например, буквално през 2024 -та, тази година се случиха много големи неща по отношение на регулацията точно на тези съединения. Защото за първ път в Штатите беше въведена непрепоръчителна, а реално задължителна стойност на количествата на тези вещества в питените води. Стойност, която съответно индустриите, които замърсяват, са длъжни да спазват. И освен това, още допълнително съединения бяха забранени, заради трупащите се а, силни данни научни, че те наистина пряко вредят на. На здравето на нас и на екосистемите около нас. Е, чудесно, те американците имат свойство да подвеждат крак, нали съответно и другите да. да но пърна, то трябва да, да тръгне да някой. Смисъл. Трябва трябва от някои, и или? колкото от по-силен по тръгне, <към> толкова в крайна сметка по-далеч ще стигне. <към> Защото, нали, ние тук можем да мрънкаме и да тропкаме с крака. Те ни тровят, но в следващия момент. Пак ще отидем до магазина да. и пак ще си купиме същото готино Якие. Защото. Еми да, да, аз съм ти казал, че нали, това че се вменява винаги на консуматората да видише се... да е свърши тази работа. Не сме виновни. Не, Не е много честно също, нали, особено така, че... по отношение на такива ефекти, които имат глобален ефект, върху дори отвъд. <сък> човечеството ми, на всичко около нас. В да. смисъл това е именно място, където регулаторите трябва да опръжнат своята дейност на такива, на Точно регулатори. Така. Еми, супер, момчета. В смисъл да, да поплашихме се, но завършихме на добра нотка. Както казахме, хора като НАКАТА активно работят по въпроса. Ако не това, то поне съм сигурен, кът, че, че, така образоваш твоите ученици и расте едно поколение под твоята опека, която ще горе-долу наясно с това проблем и може би това ще промени малко поведението и отношението. химици, които ще мислят за решение, не как да измислят още. Да, дилем, да е една, Тига вежди, защото ами, си да, какъв, бачи, ако знаеш какво поколение е Защото <рък> като, като, гледам, а, ако имам късмет, отглеждам поколението, чието внуци ще направят нещо. Ага, ами нищо да и това е крачка, в крайна сметка. Колко поколения са се сменили? Да. Така че. Еми, гледай, аз па се надявам, път, че този подкаст, крайна сметка, е начал. Една е, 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 е малка. Така, с, с нещо дребничко все пак, да към това хората да, нали, да. да разберат малко повече. И за говорихме проблем. за решение, не сме само и, и, и за решение. Да, ще радваме да чуем и а, вашите коментари, препоръки и всичко останало. А, вярвам, че на всички е било интересно и искрено се надявам, наистина, да не си тръгнете с поредния екзистенциален страх, който се внести от вас. А, и така. Еми, добре. Хубаво! Много ви благодаря, момчета, благодаря ви и на вас, че ни, че ни слушахте за пореден път. Ако искате да подкрепите това, което правим, знаете, сайтът е patreon.com на черта рациобеге или да отидете на рациобеге да видите какви събития предстоят. А, може да си харесате нещо, да си купите билет, да дойдете, да доведете приятел. А, и какво остана? Разбира се, да, любимото ми да лакнете това видео, да ударите палец там, каквото се случва, а, и най-вече да се дате. Парадоксално, това е един от най-добрите начини, по които може да ни подкрепите и изисква най-малко усилия. Ами, това е. Благодаря ви и до следващия път. Чао!